И здравейте машини, аз съм Danger Sweet. Румене, виж поне как сърфирам. Сангстон, тихо. Аз съм си тук с снайпера и сега ще ги скопвам. Още съм също клипа. Така. Румене, ти Ще сложа линк в описанието как да си сложите скинове като... Румене, поне, Румене, Казвай, отиваш в нашата база. друг път. Седи в нашата база, няма те убия. Друг път. Ей сега. Не. Виждате ли кой? Румене, виж къде съм аз. Аз пъту. Ръце. Румене, гледай сега. А, не. Аз сега съм отгоре. Къде е отгоре? Виж, бе? гледай сега как сърфирам. Аре бе. А, не. Някакъв. Днеска си. Румене, в нашата база ли си? Влизай. Убий ме, чакай. В нашата база ли си? Аз съм в... Ей, Румене, не ме стрели. Ако искаш да видиш как сърфирам, поне. Йоп. Така, чакай. Ама тук ще ми е малко трудно. Ей! Не ме би. Не ме би. Така, сега. Чакай. Тук ще ми е малко трудно. Чакай, че не мога още хубаво да сърфирам. Виж, гледаш ли сега как Къде пада? си? Гледай сега. Точно тук ли трябваше? Аре, къцни е там. Майко. Ти къде си сега? Отиваш при кой? Връща се. Видя ли как? Да, видяхте. Гледай сега отново. Аз мога да се върна в базата. Добър. Аз съм Отиди ми при платното ли? А ползваш ли крилата? Да. И как мислиш, че излетях? Аз съм Нашата там. база ли си? А? Нашата база. Не. Румене, аре да отидеш там горе. Какво ще кажеш? Къде е горе? Добре. Там, където е телепорта. Изчакай. Какъв телепорт бе от? Където съм аз. Ето, здрасти. Изчакай малко. Ондиот. Аре, лаве. Ти там ли си? Не. Но ти там ли си? Почти. Аз ще не съм свикнал да отивам там. Аз съм там. Ето, аз дойдох. Здрасти. Не ме трепи, бе. Къде си? Ня. Но аз не искам да Румене, дойдеш. бързо отивай при телепорта. Мога да се катеря обаче. Може аз отивах на едно. Телепорт. Изчакай малко. От. Здрасти. Не ме трепи. Аре, качи се. Румене, влез от мен. Влез от мен. Чакай, аз ще лефна и пак ще вляза. Сега. Айде. Искам да се трепем много. Ето ме, това съм аз. Не мога да... Така. Ти... Защо си вляза бързо? Аре, лаве. Аз съм катерача на стени. Сега гледай. Аз съм Бойко Борисов. Чакай, защо цъках спейс? Аре, къде си бе? Без да искаш цъках спейс. Бук. Гледай. Къде си? Виж, сега пана, ето това съм аз. Къде? Изчакай, нищо не виждам. Къде си? Шари. Виж, ето сега падам. Ето. Просто си отиди в базата. Аз съм си. Здрасти. Гледай сега. Гледай сега. Не, изчакай! Гледай сега. Изчакай ме. То точно трябваше да ме забавиш. Аре, спри бе! Трябваш. Тъй ще да ти покажа как сърфирам. Нати. Регус. Гледай сега. Ау! Някакъв регус. Ужас. Рубене, отиди там горе. Уникат. Рубене, чакам те в твоята база. Изчакай. Рубене, къде си? Аз съм в твоята база. Добре. Не, HD бълби. Знаех, че... Бюгълс. Еве там. Убихте!
Така. 6-1-9. Ора. Гледай сега. О, да. О, да. О, да. Откъде моя дигъл може да откъде моя дигъл може да скопва? И мисля това да е за клипа. Абонирайте се, харесайте и до Кой още не